Здравейте! Днес времето е прекрасно, не вали дъжд, няма слънце. И в днешното видео искам да ви представя една от любимите си въздушни пушки. А именно е тази красота, която в момента се опитам да ви покажа. Пушката е Артемис и е на производство на китайската фирма Snowpeak и за мен е доказателство, че китайците могат да произвеждат и качествени изделия. Така, ето съответно първо какво пише. Snowpeak, марката, калибъра на оръжието. Така, както виждате, това, което е най-красиво във външния вид на оръжието е дървената част. Това е орех. Това не е някаква имитираща пластмаса, това си е дървен материал, орех, дърво. Така че оръжието действително има вид на истинска карабина, истинска ловна карабина. Разбира се, отгоре това е стоманена цев. Тя си е стоманена цев. Отдолу под цевта имате резервоар. Защо има резервоар? Защото тази пушка от тези видове пушки, които използват нагнетен въздух. Това е ПЦП пушка, използва се, зарежда се с въздух или с помпа, или с компресор, или с зарядна станция, бутилка и зарядна станция. Тук има манометър, който показва до колко бара е заредена пушката. Тя е ПЦП пушка. Така, имате съответно супресор или заглушител, който прави пушката много по-тиха при изстрел. И разбира се, спусъка и до спусъка този бутон, има бутон, който е за сигурност. Това е предпазителя. На края на приклада има мека гумена част за омекотяване при рамото и за по-голяма издръжливост и по-дълго време да се стреля. Така, към пушката съм монтирал, пушката вече отделно съм монтирал оптика, която е на британската фирма Hawk. Hawk се пише, Hawk се чете. Не знам дали се вижда добре на камерата. Оптиката е с разширение 3 на 9 на 40. Стъклото е чисто. И пушката може да се използва за стрелба на разстояние 50 до 100 метра. Доста лека е пушката, по-малко от 2 кг, 1 кг и 800 грама. С оптиката, даже с оптиката е толкова. Пушката дава възможност да се стреля или единично, т.е. без изпълнително с one-shot tray, с приставка за единичен изстрел, магнитна приставка за единичен изстрел. И съответно, освен това има и пълнител към нея. Пушката е до 40 джаула, което означава, че е доста мощна. Тя е над 24 джаула и затова е уведомена в служба КОС. Ако човек си закупи сериозно въздушно оръжие, т.е. да е с кинетична енергия над 24 джаула, задължително трябва да я уведоми в полицията в срок от 2 седмици или 10 работни дни, защото знаете, полицията, КОС работи от понеделник до петък. Трябва да я уведоми, което е много важно, иначе има глоба. И оръжието е незаконно, ако не се уведоми. С какво стреля? Както повечето въздушни пушки, тя стреля с основно преобладаващо, казвам, не са единствените, са преобладаващо два вида боеприпаси. Единият най-разпространен вид са тези чашки, които виждате, са чми тип чашки. Както виждате, те тук отвътре са вдлъбнати. Не са плътно запълнени вътре, те са от олово направени. И са много лекички. Което означава, че хем при стрелба развиват по-голяма скорост, по-бързо си стрелват, обаче когато има вятър, не са много точи и траекторията се отклонява заради вятъра. Освен съчми тип чашки, тези оръжия могат да стрелят и с малки дребни куршумчета, наречени слъгове. Като това, например, тук. Както виждате, отвътре то е плътно,
няма вдлъбнатина, което означава, че е плътно запълнено и е по-тежко като тегло. Това вече за по-мощните оръжия. И не се влияе от вятъра и е по-точно. Това иска да ви представя днес. Последно искам да кажа, не случайно пушката е наречена Артемис, на името на древногръцката богиня на лова и на горите, покровителка на дивите зверове и на природата, Артемида, на български Артемида, на английски Артемис, или както римляните я наричат, пък Диана. Не е случайно пушката наречена на богиня, защото наистина е красива изработка. Това е от мен. Хубав ден!